Електронен екскурзовод бе открит в Литературно-художествен музей Чудомир в Казанлък. Електронната придобивка е разработена в рамките на проекта «Чудеса в музея на Чудомир», финансиран по програма на една от големите вериги магазини в България и е в размер на 10 000 лева. Чрез електронния екскурзовод, с докосване на сензорен екран, който е разположен в фоето на музея, посетителите могат да изберат различни опции, сред които автентичния глас на Чудомир, анимирани герои от Чудомировите нашенци, филм за Чудомир и други. Днес наистина е един много празничен ден за нашия музей. Работата по този проект «Чудеса в музея на Чудомир» беше изключително предизвикателство към екипа на музея, защото подготвихме и изпращахме на творческия екип материалите, които бяха необходими, за да може да се вложат те в новия интерактивен екскурзовод. Наистина, аз съм много щастлива, че сме първия литературен музей, който има интерактивен екскурзовод в България. Това е бъдещето на музеите. Към това и още много други такива неща, свързани с нови технологии, трябва да се стремим. Трябва да се стараеме да привлечем, освен традиционната музейна публика, която пак традиционно е от малко по-възрастни хора и младите хора. Именно това, което е направено по този въпрос с интерактивния екскурзовод, е нещо, което би привлякло тази млада публика, според мен. Всъщност това ще бъде интересно не само на тях, на всички, които присъстват в музей Чудомир, на всички посетители и от другите градове и казанлъчени. Вие ще видите, че в този интерактивен екскурзовод има един прекрасен малък филм за Чудомир, който е събран от цитати за неща, които той разказва за себе си и по много подходящ начин, с подходящи картини е илюстриран. Един наистина прекрасен филм, който в 7 минути обхваща живота на Чудомир. Освен това, това, което за мен е най-интересно, е анимираните картини на Чудомир. На фона на пейзажите са вкарани неговите нашенци. Клюкарката говори, разказва, клюките тук местните, барабанчика или радиоразпръсквателната уредба съобщава новините. Веселото семейство пък се забавлява, също анимирано. Всичко това е начин, по който много лесно и много достъпно се приемат тези прекрасни творби Чудомирови. Ръководител на проекта е Лена Драголова. Много гордо се изправям пред казанлъчани и казвам: мили хора, елате във вашия музей, защото трябва да бъдете горди с това, което ви поднасяме. Един много качествен продукт. Не само идеята ни беше хубава и се заслужаваше усилията, но вие ще видите и нека всички да дойдат да видят резултата. Едно е музея, който пази архива, който прави изложби, който прави експозиции, а друго е новата технология. Децата сами да застанат пред екрана и да се усетят съпричастни на творческия процес. Тоест пред интерактивния екскурзовод ще застане ценител на творчеството на Чудомир, ще застане човек, който ще изпадне в уединение с творческия свят на писателя. Интересното е, че сценария е изработен изцяло с думи на Чудомир. Чете го гласа на актьора, обаче всяка една дума е автентична. Все едно, че Чудомир сам разказва за себе си и това, повярвайте, е много трогателно. Нашенците също са не просто раздвижени картинки. Зад тази анимация стоят гласовете на двама от неотвърдените български актьори. Кака Сийка влиза при вас в тази роля най-добрата българска актриса Ангелина Ангелова от Младежкия театър, което два пъти е носителка на наградата Аскер. Така че ние ви предлагаме нов, интересен продукт, много качествен, и идвайте, казанлъчани, елате и вижте, защото наистина, както каза Добрина, първият литературен музей в България, в който се развива този интерактивен екскурзовод. Дай Боже, той има опция за нови продукти, за ново съдържание, допълнително да се добавя, така че нека и местните власти и бизнесмени да помагат. Това е за
не просто в памет на великия ви съгражданин. Това е за бъдещите поколения, които трябва да живеят с този негов дух, с това негово наследство и да бъдете горди. На откриването на електронния екскурзовод в Литературно-художествен музей Чудомир сред официалните гости бяха и председателят на фондация Чудомир и народен представител Борис Кърчев, който изрази удовлетворението си от работата на екипа на музей Чудомир, както и представители на клуб Отворено общество. На откриването изпълнение на класическа китара представи възпитаникът на Стефан Христов Пресиян Цоневски.